всички общини на територията на Хасковска област с пълна готовност за зимата. 20 двойки си казаха за втори път да след 50 години брак. Хасковлийка ще се бори за короната на Бис България с честност и доброта. На 20 ноември, добър вечер, гледате новините на ETV. Окръжната прокуратура в Хасково повдигна обвинение в подкуп срещу четиримата служители на автомобилната администрация, съобщиха от апелативната прокуратура в Пловдив. Те бяха задържани при специализирана полицейска операция на МВР и ДАНС на 18 ноември. С постановление на наблюдаващия прокурор от окръжната прокуратура в Хасково, четиримата са задържани за 72 часа в ареста. Те са изнудвали чужди шофьори на тежкотоварни автомобили на автомагистрала Марица, като са вземали по 20 евро за да ни ги проверяват. Задържаните са Даниел Христов, Вихър Василев, Константин Въжарски и Димитър Михайлов. При последвалите претърсвани и обиски в служебните и личните им автомобили и домовете им са събрани доказателства за извършени престъпления. По време на операцията са иззети значителни суми в лева и чуждестранна валута, благородни метали и документи. Разпитани са пред съдия свидетели, които потвърждават искане и получаване на подкуп от длъжностните лица, уточняват от апелативната прокуратура. Всички общини на територията на Хасковска област са готови за зимата. Това отчетоха техни представители на среща в областна администрация. В пълна готовност са и отговорните структури. Дългосрочните прогнози са, че валежите ще започнат през уикенда, след уикенда. Още в началото на декември ще падне първият сняг. Температурите ще бъдат ниски и се очаква голям брой снеговалежи през януари. Всички структури на областната дирекция пожарна безопасност и защита на населението са в пълна готовност за зимата. Оттам разполагат и с три нови верижни машини в Хасково, Ивайловград и Димитровград, но те могат да бъдат преместени където е необходимо. При кризи длъжностните лица ще могат да бъдат уведомявани и чрез специална система. Можем да пращаме текстови съобщения срещу набран от ваша страна код, какво да изпълняват длъжностите лица. Имайте пари, че на това, което ще ви пратим евентуално, да не се случва, но ползвахме системата няколко пъти, това, което ще ви пратим е абсолютно вярно и достоверно. При много сериозна криза местните власти могат да разчитат и на помощта на военните. Това може да стане само след заповед от страна на министъра на отбраната. Формированието може да реагира до часове. Имаме необходимата техника, която най-вече се заключава в личен състав на 30 души с верижни машини, три по-леки и съответно две по-тежки верижни машини, които едната е така наречения влекач. Областното пътно управление ще трябва да се грижи за общо 1121 км пътна мрежа, от които 111 км магистрали. От тази година може да се разчита на интелигентна информационна система за предоставяне на данни за пътната обстановка в реално време. Вече има и оперативен план за зимното поддържане. Средно около 65% от необходимите материали са доставени по опорни пунктове, при минимум 60%. Машините са общо 225 броя машини за републикански пътища 1, 2 и 3 клас и 34 броя машини за автомагистрала Марица. Областният град Хасково също е готов за зимата. Вече са ясни потенциално опасните обекти, а комисия ще провери тяхното състояние. Специално внимание е обърнато и на водните обекти. Подготовката на община Хасково за снегопочистването. Обявена е обществена поръчка, все още няма избран изпълнител. Процедурата е на етап отваряне на ценови оферти. В обществената поръчка е предвидено почистване на улиците както вътре в града, така и на уличната мрежа по селата. Всички училища на територията на областта също са готови за зимата и са заредени с необходимото гориво, съобщиха от инспектората по образование. Пълна готовност за студения сезон изразиха още от полицията, регионалната здравна инспекция, Хасковската многопрофилна болница и други. Напълно обновеното педиатрично отделение на Смолянската болница беше открито днес от заместник министъра на здравеопазването доктор Адам Персенски. Преди това на пресконференция бяха отчетени резултатите от проект за реконструкция, обновяване и оборудване в многопрофилната болница за активно лечение в Смолян.
Проектът е на обща стойност над 5 милиона 766 хиляди лева. Той е част от средносрочната рамкова инвестиционна програма на Министерството на здравеопазването, финансирана по схема за безвъзмездна финансова помощ по оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година. Стартирал е през юни 2011 година и сега завършва. В рамките на проекта са извършени редица строително-монтажни и ремонтни дейности. Изградена е необходимата техническа инфраструктура за монтаж и работа на високотехнологично медицинско оборудване. Изпълнени са мерки за енергийна ефективност, подмяна на дограма и хидроизолация, реконструкция на отоплителната инсталация и парокотелната централа на болницата. Съществен елемент от проекта е доставената апаратура. Многодетекторен компютърен томограф, ядрено-магнитен резонанс, ендоскопска апаратура, дигитален рентгенов апарат и дигитален мамограф, които вече са въведени в експлоатация. На пресконференцията доктор Адам Персенски подчерта, че европейските средства са много важни за модернизацията на болниците, с оглед минималните суми за инвестиции, с които разполага Министерството на здравеопазването, а ползата е за хората. Заболеваемостта, за жалост, ние сме първите три места по заболеваемост от социално значими болести в Европа. В това число и злокачествените заболявания. Цялата тази апаратура, целият проект е свързан с възможности за по-ранна диагностика и по-успешно лечение на злокачествените заболявания. Доктор Персенски разгледа помещенията, където е монтирано новото оборудване. След това заместник-министърът и директорът на болницата, доктор Марин Даракчиев, прерязаха лентата на обновеното детско отделение. Ремонтът е извършен за 6 месеца със средства, отпуснати от Министерството на здравеопазването. Извършено е преустройство на стаите и всички вече имат собствени санитарни възли. Обособени са 8 болнични помещения с по 2 легла, включително и помещение-изолатор с подходящо място за придружители на малките пациенти. Подменени са инсталациите, включително и отоплителната, ВК инсталацията, електроинсталацията, плюс, както виждате, оборудването е изцяло ново. Това включва легла, шкафчета и така нататък за децата. Цялото отделение има съвсем друг европейски вид. Радвам се, че така ви харесва. Това е за благото на нашите пациенти, да се чувстват по-комфортно и по-добре. Монтирана е и модерна система за достъп на пациентите до персонала, която за сега е единствена смолянската болница. Повикването се активира от стаите. Системата дава информация за колко време сестрите или екипът са реагирали, деактивирали са алармата и са обърнали внимание на пациента. 9 милиона и 900 хиляди къса цигари или над 3 тона тютюн за пушене и за наргиле бяха унищожени под контрола на митница Свиленград. Тютюневите изделия бяха изгорени в пещите на циментовия завод Холсим България АД в село Бели извор Врачанско, съобщиха от пресцентъра на митница Свиленград. Цигарите и тютюнът са от различни марки и са без български акцизен бандерол. Те са били пренасени от пътници, преминали през граничния пункт Капитан Андреево в периода 2012-2013 година и са били задържани от служители на митница Свиленград, тъй като са надвишавали нормите за безмитен внос. 20 двойки от Харманлис си казаха за втори път да в навечерието на празника на християнското семейство. Всички те отбелязват 50 години брачен живот през 2015 година. Празникът е традиция в града на Белоногата и се провежда за 15-ти път, а на едно място се събират всички семейства, които имат златна сватба. Семейство Атанасови сключили граждански брак на 21 ноември през далечната 1965 година. Вдигнали голяма сватба, на която поканили половината град. И двамата разказват, че всичко станало внезапно, само за една вечер. Преди 50 години на същия ден на 21-ви. Така е било, така беше, да, истина. Как така толкова бързо е омая? Не бързо, защото така е било писано да се за една вечер да бъде моя съпруга. 50 години след сватбения ден Атанас е на 73, а Иванка на 69 години. Имат две деца, четирима внуци и един правнук. Семейството имало много трудности, но всяка преодолявали заедно. Това е тяхната рецепта за успешен брак. Той ще слуша и аз ще слушам, повечето аз ще слушам. Жените трябва да слушам мъжете си. Съветът е бил винаги да преобмислят нещата и тогава да взимат крайно решение. Защото винаги да бъде добро. Двойките си казаха втори път да на специално тържество и както повелява традицията, разрязаха сватбена торта и танцуваха поредния си танц. Не, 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 не
За всички двойки имаше специални подаръци. Семействата пък се върнаха назад във времето. Едни показаха снимки от сватбения ден, някои дори донесоха булчинските си рокли. На Деня на християнското семейство посветиха първото си представление децата от театралната школа към Общински детски комплекс в Смолян. Тази вечер те зарадваха своите родители с отказ от Малкия принц на Екзюпери. Хубавото се вижда със сърцето, а най-същественото е невидимо за очите. Това е основното послание от текста на Екзюпери, което малките актьори вече са научили. Лисичка и Роза, цар и не един, а трима малки принцове оживяват в пространството на театралната школа. Най-много ми харесва, когато играя с Розата и когато се случват интересни случки. Ти какво играеш? Лисицата и момиченце. Харесва ли ти тук в храма на театъра? Да, много. Мен ми харесва най-много абсолютно всички сцени, защото там се влага много чувство. С чувство децата разучават репликите си и чрез театралната игра потъват в света на Екзюпери. Там въведоха и своите родители. Защо избрахме да направим тая открита репетиция в Деня на християнското семейство? Историята е много проста. Светото семейство Йоаким и Ана на този ден въвеждат малката Мария, бъдещата Божия майка, в храма. И аз искам родителите да разберат, че след физическите грижи, които полагат за своите деца, да ги опазят, тия деца да са здрави, да пораснат, идва един много важен момент – да им подадат ръка в тяхното духовно израстване. Работата по спектакъла ще продължи и през следващите месеци, а в края на учебната година малките актьори ще се изявят отново. Утре Православната църква отбелязва празника Въведение Богородично, познат още като Деня на християнското семейство. Призив към всички християни да изпълнят храмовете, отправи отец Никола. Службата в църквата Свети Архангел Михаил ще започне рано сутринта на 21 ноември. Празникът Въведение Богородично е свързан с първите стъпки на Дева Мария в храма, когато тя става на 3 годинки, отведена в църквата, където невръстното момиченце само се изкачва от най-долното до най-горното стъпало. Там я посреща свещеникът, който я отвежда в Светая Светих. Самия първосвещеник има право само той да влиза и другите свещеници нямат право. Той има право само веднъж в годината да влиза в това най-свято място. През всичкото това време тя има постоянен достъп до мястото Светая Светих и се е молила. След това Дева Мария дава обет да остане безбрачна и да запази целомъдрие. Според отец Никола, въведението е различно от въвеждане, а кръщенето на децата е само първата стъпка. Крачките са много. Затова е важно в Деня на християнското семейство храма да бъде посетен. Заповядайте утрешния ден, 21 ноември, във всички храмове, независимо къде се намирате, във всеки един православен храм, за да се помолите, за да въведете и вашите деца в християнската вяра. Всички дечица, които са под 7 години, могат да вземат и свето причастие. Службата на 21 ноември започва в 8 часа. С изложба в училище Алеко Константинов Димитровград отбелязаха Световния ден на децата. Той е обявен за такъв на 14 декември 1954 година от ООН и ЮНЕСКО. Преди 26 години пък на 20 ноември ООН приема Конвенцията за правата на детето. Димитровград е община приятел на детето. Това, което се опитваме да правим, е да бъдем близо до децата и да им помагаме, каза при откриването на изложбата кметът Иво Димов. Рисунките децата са направили в час по изобразително изкуство. От стотиците картини помощник директорът Евгений Пенев е подбрал най-добрите 50. Днес те бяха поставени на оградата на училището, за да могат да се видят от всички. Изложбата откри кметът Иво Димов, който си спомни за своите детски години. Спомням си моето детство в детската градина. Перманентно, всяка седмица по един път бях наказван от учителката и то... защото бяхме много, много буйни, а реда беше изключително строг и така, може би, отношението на учителите беше много по-строго. За сметка на сега, нали, демократичните промени доведоха до много по-положителни неща, свързани с образованието, с възможността на децата да се
изявяват. Моят свят. Това са показали в творбите си децата от първи до трети клас. Децата ни са много щастливи, нали, когато рисуват и правят изложби. Родителите се радват, когато видят, нали, нещата направени от своите деца, така че ние подкрепяме тази конвенция, подкрепяме всички права, изпълняваме, нали, конвенцията. Децата имат право на да играят и така, както казва господин Димов, най-вече да играят. Конвенцията за правата на детето, с която се предвиждат по-добри условия за живот и по-щастливо детство, се превърна в първия законов международен документ, утвърждаващ основните човешки права на децата. Денят на детето се празнува в почти всички държави на света. Празникът е на различни дати и по различен начин свързан с традицията на отделните страни. Едни от най-силните ми качества са добротата и честността. Това заяви преди конкурса Мис България претендентката за короната от Хасково Теодора Петрова. Какво сподели още тя пред екипа ни? Вижте следващия репортаж. 19-годишната Теодора Петрова е първокурсничка в Пловдивския университет Паисий Хилендарски със специалност екология и опазване на околната среда. На 27 ноември в София Теодора ще представи своя роден град Хасково на престижният национален конкурс Мис България 2015. Конкуренцията няма да е никак малка. Теодора обаче има силни качества, с които смята, че може да постигне успех. И мисля, че най-силното ми качество е моята доброта, моята честност, това, че ценя живота си, приятелите, семейството. Теодора спортува и продължава с обучението си по английски език. Тренирала е карате, което я е научило на дисциплина. Мис България 2015 е първият голям моден конкурс, на който ще участва. До него тя стигна след като бе избрана на кастинг в Хасково, който се проведе през лятото. Със сигурност Теодора ще разчита за подкрепата на своето семейство, приятели и колеги от университета. Честно казвам, се притеснявам, защото другите момичета са с повече опит отколкото мен. Не ми е фикс идея да спечеля короната, но ще се радвам, ако постигна някакви резултати с това. И да. Ще представяш ли достойно Хасково? Разбира се, смятам да обера овациите, поне на Хасково. Тази година конкурсът се организира от модна агенция Интерсаунд, чието собственик е Ирина Папазова. В понеделник Теодора заминава за столицата, където ще се подготвя за голямата сцена на Мис България. В бляскавата вечер претендентките ще дефилират по бански костюми и вечерни туалети, ще има и събеседване с жури. Изборът на победителката в конкурса ще зависи от мнението на журито и вотът на публиката. Ще има гласуване в интернет, то е обявено, всеки, който се интересува, може да влезне в сайта да погледне. И после вече това е и журито, което на базата на чара, на излъчването, нали, ще има и събеседване с самата участничка, ще я питат, нали, все пак от какво се интересува, с какво се занимава, което не е маловажно. И журито избира комплексно, не само външен вид, искам да подчертая. Седем състезатели на бадминтон клуб Хасково ще участват на международен отборен турнир за юноши и девойки до 15 години в Унгария. Домакин на надпреварата – град Печ. Хасковли заминават за Унгария следващата седмица. В отбора са включени юношите Явор Янков, Цветомир Стоянов и Антон Чилингиров. Цветомир и Явор вече имат доста опита, за Антон това ще бъде първо голямо състезание. Доста е силен турнир, ще има доста държави. Успорно ще. От девойките на Хасково за Унгария ще заминат Таня Петкова, Селин Бакалова, Таня Иванова и Богомила Марчева. За състезанието в град Печ Хасковли ще бъдат водени от старши треньора на клуба Станимир Бойчинов. До заминаването си за Унгария те ще се подготвят в собствената зала. Женският хандбален отбор на Топлика играе утре 4 срещи от втория турнир от тази годишния шампионат в Б група. Целта пред състезателите от Минерални бани е да бъдат есенен първенец в групата. След успешният старт на сезона, хандбалистките на Топлика ще излязат за нови 4 победи. Домакин на турнира е Ловеч. Състезателките на Филио Филев и Тевик Парафитов ще играят срещу Младост Искър, Нове Свищов и две срещи с домакините от Ловеч. При успех във всички двубои, Топлика ще завърши есеният полусезон на първо място. Днес отборът направи последна тренировка, утре заминава за Ловеч. По предварителна програма на 19 март до година, Хасково ще бъде домакин на третия турнир от Б група. Причината е, че отбора на Топлика все още няма подходяща зала за хандбални мачове. И днес в Хасково бе измерен температурен рекорд. Термометрите показаха 21,6 градуса. Така бе подобрен рекорд от 1916 година, когато са били измерени 21 градуса и 1 десета. Топло време ни очаква и през уикенда, а от понеделник започват валежи. Още за прогнозата за времето след секунди от екипа ни. Хубава вечер!